Така че този модел е на изчерпване. И ние с моя екип разработваме една изключително амбициозна програма за ускорен икономически растеж, която ще се базира именно на свободна конкуренция, на сериозна проектна готовност, на агресивно привличане на инвестиции, на стимулиране на български инвеститор, малки и средни предприятия, особено на иновации и високи технологии. Господин Радев, вие казвате, че няма да вдигате данъци, но залагате на индустриализация. Тогава хайде да опитаме да помогнем на световните медии, които ще се опитат да ви определят с една дума. Ляв, десен, центрист или може би всичко това едновременно? Аз не си падам особено по етикетите и самите понятия ляво и дясно в последните години се размиха. Те не са така и ярки, както бяха преди 30-40 години. А хората от нас очакват в тази изключително сложна и динамична обстановка да им решаваме практическите проблеми. Така че нека оставим на вас, медиите, да определяте дали сме леви, десни, центристи. Ако пък получим доверието на хората, сигурно ще кажете, че сме популисти. Но за нас най-важни са хората. Това стана, знаете, вече наратив, но по-важни са хората от етикетите.